Това са Пламена и Ели, които се опитват да си отворят бирите. Да ви кажа ли колко ще са? 2 без 10 на обяд. Ай, тихо там. Моята я отвори, хайде. Така ме притеснява. Ама, виждате ли, си отварят 2 бири. Това е на Криси бирата, да знае. А за мен няма. Защото аз не пия. Вълшебен звук. Не пия в самолета, кой искаше да мога да пия? Да, ама не пих. Защото не беше безплатно. Просто не се скажеш. Е, така е едно преди настрани малко. Дали ще стане или не. Между другото, това ни е стаята. Хотелската. Ще какви големи легла. Аз спа сама. Много ми е добре. Малко е разхвърлено, ама все пак. Това ни е терасата. Вижте какъв изглед. Това отсреща е парка. Мани мършави палмички, ама пак са палми, да какво. Тук ни е паркинга на хотела. И да видим какво става, дали ще се пие бира или не. Ще се пи. Що са пи? Отворихте ли? Вече как? Ай, на здраве. На здраве. Ай, на здраве. На здраве. Ти искаш ли? Не, аз не пия. Не се прави сега пред това. През камерата. Това беше. Отвориха бирите, сега отиваме да пием. Чао!